Затова не даваме много често семки на нашите папагали. Да, ако искаш може да си отидеш, нищо, че видеото е за теб. Ела, да. Здравейте, приятели, и добре дошли в папагалски свят. В днешния епизод ще обсъдим как да обучим своите папагали да правят определени трикове. Днес специално ще ви покажа само два от триковете, които папагала може да научи, но като цяло може да прилагате този метод за обучение, като може да научите папагала си и на поведенчески промени, не само на трикове. Важно е да научи основата на обучителния процес. Когато папагалът разбере какво се изисква от него, е възможно да го научите на каквото пожелаете. За да дресирате своя папагал, ще ви бъдат необходими няколко неща, като първото от нещата, което ще ви бъде необходимо, е стойка, върху която да обучавате своя папагал, или така наречената кацалка. Необходимо е кацалката да бъде само единствено две перпендикулярни пръчки, съответно да има и тежест в основата, за да не се клати. Важно е да няма други неща, които разсейват папагала, като например разни купички, храна, играчки и така нататък. Това е така, защото е необходимо той да бъде на 100% съсредоточен. Както виждате, нашия папагал не е особено съсредоточен. Това е така, защото долу му е храната, която също ще ни трябва. Това е семенна смеска. В случая аз използвам само семките от нея, защото Рио яде само семките, когато се обучава. Това е нещо, което го кара да бъде съсредоточен и да внимава в това, което му показвам. Нали, Рио? Може да използвате всякакъв вид лакомство, може да бъде някакви сурови плодове, може да бъде грах, царевица или каквото обича вашия папагал. Също могат да се използват различни сурови ядки, но в случая всички останали сурови ядки и по-големи парчета от плодове трябва да бъдат нарязани на по-ситно. Това е така, защото папагалът лесно се разсейва, когато твърде много време му отнема да сдъвче или да изяде дадена храна. Затова постарайте се да направите на малки хапки неговата храна или неговото лакомство. Понякога е много трудно да задържите вниманието на своя папагал. Затова ще бъде необходимо не само храната му да бъде на малки парченца и на малки порции, но и в малки количества. Също така лакомството трябва да бъде храна, която не давате често на своя папагал, за да има стимул и да му харесва, когато го обучавате, защото ще знае, че ще му дадете нещо, което му харесва, а по принцип то не му се дава. Ние не даваме много често семки на нашите папагали, защото по принцип са доста мазни и не са много полезни, затова ги даваме само когато ги обучаваме. Така, първото нещо, което ви трябваше, беше кацалката, второто лакомство или храна, третото е пръчка. Не е задължително, но има такива дресировъчни пръчки. Ще поставим снимка в сега на екрана, да видите как изглеждат. Те по принцип се използват за обучение на кучета, но могат да се използват и за птици. Ако все пак не можете да купите или да намерите такава пръчка, може да използвате такъв вид. Това е такава пръчка от стик за суши, с която хващате сушито, обаче съм взела само едната и част. С нея може да показвате и да сочите на папагала си какво точно искате той да направи. Това не е задължително и необходимо на 100%. Аз, например, предпочитам да му показвам с ръка, но защо се предпочита пред някои хора пръчката? Защото в повечето случаи папагалът не е свикнал на ръката и обикновено започва да си играе с нея, да иска да се гали и така нататък. Понякога започва да си играе с клюн с ръката и поради тази причина се разсейва. Но в случая Рио е свикнал вече на обучение с ръка, така че тази пръчка не я използваме. Четвърто нещо, което може да ви бъде от полза, е така наречения кликър. Кликърът по принцип е предназначен за кучета и други такива животни, но това не означава, че не може да го използвате и за папагали също толкова успешно. Ако не знаете какво е кликър, сега ще поставим в видеото, за да добиете представа. Така, използва се за обучение и дресиране, както казахме, на животни, като начинът, по който това работи, е едно като дистанционно, което се натиска и издава определен звук, който помага на папагала да разбере, че в момента, в който издадете този звук, той е направил правилно упражнението си. Аз имах кликър, в момента нямам, защото го подарих. Не съм се сетила просто да си купя, защото в случая не ми е необходимо. Но на някои хора им влиза в полза. В случая Рио знае, че е направил правилно даденото упражнение, когато му кажа браво и когато му дам съответното лакомство. Така че не е 100% необходимо,
но за начинаещи хора е добре, ако може да се снабди с един такъв кликер. И последно важно нещо, преди да започнем обучението, което трябва да знаете, е, че папагала трябва да бъде задължително в друга стая, неутрална стая, в която той по принцип не ходи или не остава да си играе. Това е така, защото папагалът често се разсейва. Също така в стаята е добре да няма абсолютно нищо. Както виждате, тук при нас има единствено кацалка и също така зад мен има също други кацалки, но като цяло Рио е с гръб към тях и не ги вижда и не ходи там. Добре е да се изолират максимално папагалите и тяхното внимание, за да могат да упражняват своите трикове максимално добре и на пълен капацитет. Ако е прекалено претруфено, има твърде много неща и могат да се разсейват от различни неща, обикновено тренировките не вървят много добре. И така вече можем да започнем с тренировките на Рио. Днес ще ви покажем как да научите папагала си да маха за здравей и да се върти. Като първо ще започнем с махането. Начинът, по който обучавате папагала си, е следния. Взимате съответното лакомство в ръката си. За да го научите да маха за здравей, правите следното нещо. Държите лакомството в ръката си и трябва да правите така, да му махате. Също така, за да ориентирате папагала си, какво точно искате той да направи, е необходимо да подадете пръст близо до него. Необходимо е да не го докосвате с ръка, когато правите така срещу него, за да може след време да го научим да отдалечаваме пръста си все повече, докато накрая не остане само махането с ръка. И така. И така, сега започваме упражнението. Здравей! Браво, Рио! Вдигаме ръката си и слагаме пръст. Здравей! Браво, Рио! Здравей! Браво, Рио! Както виждате, аз в момента не обучавам точно Рио, защото все пак той е научен, но ви показвам какво трябва да правите. Здравей! И гледате, когато държите така ръката си, той да вижда семката или съответно каквото държите. Здравей! Браво, Рио! Идеята да показвате този пръст, както казах, за да може да се ориентира папагала, кое краче искате да вдигне. Здравей! Браво, Рио! След време, когато папагала е добре обучен, започва да казва здравей дори само на махане. Здравей! Браво, Рио! Целта е само в началото да му покажем какъв е процесът на обучение. И след това вече започваме да махаме, да отдалечаваме ръката си и съответно вече да премахваме и да остава само махането. Добре е да знаете, че едно упражнение трябва да бъде повторено не повече от 15 пъти, защото в един момент папагалът се изморява и започва да се разсейва и да няма желание да прави упражнението. Ако папагалът не направи правилно упражнението, не бива да му даваме семка, за да не се обърква какво точно се изисква от него. Ако да кажем, аз не съм доволна изцяло от това как Рио е казал здравей. Например, ако много бързо е вдигнал крачето и го е свалил, или ако си го е задържал по този начин на юмруче, обикновено не му давам семка, докато не го направи както аз искам. То в началото ще се налага да поощрявате дори най-малкото като в началото ще се налага да поощрявате дори най-малкото, което се доближава до това, което искате. Дори само да си вдигне правилно крачето. Дори малко да го вдигне, му давате семка. И така, докато не започне да разбира какво искате от него. И сега ще ви покажа втория трик, защото все пак видяхте как се прави, да не обръщаме прекалено много внимание само на единия трик. Сега искаме да накараме папагалът си да се върти. Съответно, отново взимаме семка в ръка и с ръката си му показваме следното движение. Взимаме с ръката си, примерно с пръсти си, му казваме завърти се и ръката ни минава над него и след това му даваме семката. Хайде, завърти се! Браво, Рио! Като след като се завърти, му даваме семката накрая. А защо трябва в началото да правим така около него, за да разбере какво искаме от него и в същото време да може да следи съответно семката или лакомството, което му даваме. Хайде, Рио, завърти се! След време започва да прави съответното движение, когато направим само така. Завърти се и той започва да се върти. Ето, нека да покажем. Хайде, Рио, завърти се! Браво!
вече не е необходимо да минавам с ръка изцяло над него. Завърти се! Браво, Рио! Като понякога се случва, дори папагал, който е обучен, все пак да се разсее, да му омръзне, нещо да му грабне вниманието. Например, ние все пак сме тук до булеварда и се случва понякога да мине кола или да има хора и да се разсее за малко. Дайте му време да се фокусира отново. По принцип е добре да не правите комбинация от движения. Също така ви препоръчвам да започнете само от един трик. Най-лесно папагалът учи да маха с кръче. Когато се научи да маха с кръче и се научи съответно на процеса на обучение, го учите да се завърти. Когато направи тези два трика, започвате да правите следната комбинация, в която да разберете, че той наистина разбира разликата между здравей и завърти се. Здравей! Завърти се! Браво, Рио! Да се съсредоточим, Рио. Хайде, здравей! Завърти се! Хайде! Браво! Също друго много важно нещо, аз понеже трябва да разсъждавам какво говоря, има много камери и трябва да мисля и за самия него, понякога се случва да тонът ми да бъде малко монотонен. В такъв случай папагалът не реагира много добре. Тонът ви трябва да бъде много такъв позитивен, нали? Хайде, давай! Ето вижте, например, разликата сега. Здравей! Завърти се! Браво, Рио! И някак си папагала го прави с по-голямо желание, нали? Здравей! И той прави така. Все едно е в казармата. Здравей! Хайде сега да покажем наобратно. Завърти се! Браво, здравей! Браво, Рио! И така научаваме, че нашия папагал всъщност е разбрал разликата между здравей и завърти се, защото може да ги прави в различна комбинация и в различен ред. Разбира се, Рио може да прави много други неща, но в момента няма да го мъчим, защото все пак и видеото е само за тези неща. Но мога да ви кажа, че с този метод на обучение може да научите папагала си да не ви хапе, да се държи добре около вас, да иска да си играе с вас. И другото и много интересно нещо е, че може да го накарате да стои по гръбче, без да ви хапе. Ако това ви е интересно, в следващото видео ще ви покажем как обучаваме Рио да лежи по гръбче. И как вие да обучите вашия папагал да прави същото нещо, защото знам, че жаката не са много известни с това. Но мога да ви покажа само за малко. Рио, ела. Ще ви научим да държите така своето жако. Хайде, Рио, ставай, маме. Браво! Не винаги има много приятно това упражнение. В случая на него му беше още по-неприятно, защото не му и дадох наградка. Но следващия път ще се обучаваме на това. Важното е, когато достигнете до едно ниво, в което вашия папагал може да прави различни трикове, да не правите грешката, да го карате постоянно да прави различни неща и да сменя триковете. Нали? Хайде, завърти се, хайде по гръбче, ела при мен и така нататък и така нататък. Не дайте да го правите, защото в един момент папагалът наистина ще се обърка. Хубаво е, когато правите комбинации от упражнения, започвате с едно. Много време стоите на едно упражнение, после с две. Пак доста време стоите на две упражнения. И лека по лека добавяте с времето. Не дайте да избързвате. Сега ще използвам момента Рио да ви каже чао. Хайде, чао! Чао! Браво! И така, след като знаете вече всичко за обучението на вашия папагал, е добре да знаете, че е хубаво да се обучава 2 пъти в деня, един път сутрин и един път вечер. Рио, виждам те. Какво правиш? Искаш още снимки? Не може, стига ти толкова. Както и да е. Така, 2 пъти. Сутрин и вечер. Като гледате да е преди хранене, за да бъде по-ентусиазиран и съсредоточен. Това беше всичко от нас. Надяваме се видеото да ви е било приятно и полезно и много ще се радваме да ни кажете в коментар под видеото, ако и вие сте успели да научите вашия папагал на някой от нашите трикове чрез нашите методи. Или ако случайно вашето папагалче вече е обучено и знае някои неща. И не забравяйте да се абонирате за канала ни, за да виждате още такива видеа, свързани с папагалите. И тепърво ще започваме да правим видеа за дресиране. Ако ви харесват, не забравяйте да харесате видеото и да ни кажете, че са ви били полезни видеята, за да не спираме да правим подобни неща. Това беше всичко от нас и до нови срещи! Чао, чао!